fuck? Oh my god! What the fuck? Tata! Tata! Tata, снимайте, снимай, снимай, снимай! Моля нашу телефон! Де са, де? Ено га, ено га! What the fuck, нещо ли? Нещо? Ено га, ето! Не. Що се дешава? What the fuck? Oh my god! Oh my god! Не може. Али видиш ова? Какво е върз? What the fuck? Стави ни интен, тата. Майки ти. Отишло, тата. Види колко бързо. Тата. Како не съм връжа видео? Отишло, отишло, няма да го. Я ти кажа, донеси камера, ти свръж памета. Падонал съм.